Казвам, добре дошли на Георги Кадиев, кандидат за депутат от Левицата. Здравейте! Здравейте! Господин Кадиев, днес беше прият от Министерски съвет концепция за изработването на бюджет за 2023-та и бяхме застигнати от много неприятни новини от служебния финансов министър. Тя каза, че теоретично България е заплашена от фалит, ако продължи политиката на много високи дефицити. Росица Велкова каза още, че за неопределено време се налага отлагане на присъединяването ни към еврозоната и може да се наложи вземане на заем от Международния валутен фонд, който ще доведе до нови рестрикции. Какъв е вашият коментар? Моят коментар е, че госпожа Велкова, надявам се утре вече да не е министър. Това, което тя е написала и е изтекло умишлено в медиите, е саботаж на валутния борд, саботаж на влизането ни в еврозоната, всяване на паника сред населението и, според мен, престъпление. Защо смятате, че изтекло? Защото има текст в нейния доклад, в който е записано, че има риск за курса на лева, установен от валутния борд. Сега си представете, че хората изведнъж се втурнат към банките да си сменят левовете. В тази ситуация на няколко банки, които фалираха в Съединените щати, пренасене на тази криза към европейските банки, срив на акциите на Deutsche Bank, Commerzbank с по 10-15%, Credit Suisse за един ден изтеглени 140 милиарда евро от нейните сметки, от хора, които са паникьосани. В цялото това нещо да излезе финансовия министър без абсолютно никаква нужда. Защото тя по закон е длъжна до края на април да внесе бюджет. Края на април. Сега сме средата на март, по средата на предизборна кампания. За мен това е координирана атака от нея с лидера на ГЕРБ, Бойко Борисов, който само преди ден или два каза, нека да кажат какво е състоянието на държавата, и тя днес излезе и каза, държавата е пред фалит. Защо ето смятате, това че е изтекло умишлено, нарочно? Защото е разпратено до журналисти. Всъщност... Защото е изпратено до всички журналисти. Изпратено е до всички? Да. Тя каза, ние не искахме това да стане известно. Да, моля ви се. Щяхме да обявим за публично обсъждане концепцията. И как така го имат всички журналисти? И аз го имам от същите тия журналисти. И всеки друг, който иска, може да го получи. Това е абсолютно координирано мероприятие. Може би си е представила, че по този начин ще въведе някаква дисциплина сред политиците, които обещават в кампанията всякакви разходи. Може би си е представила, че ще докара Международния валутен фонд като лошото ченге, което изведнъж ще сложи някакви ограничения, но не се прави така. По средата на криза, плюс по средата на политическа кампания, да излезеш и да кажеш, има риск за валутния борд, за валутния борд и за курса на лева, при положение, че дори курса на лева не се определя от Българското министерство на финансите или от Централната банка. От момента, в който ние сме в ERM 2, курса на лева се определя от членките, страните, членки на ERM 2. Това не е ли едно необходимо предупреждение, господин Кадиев? Едно отрезвяване на политиците, дори... които обикалят страната и обещават чудеса? По принцип да, но дори и това, което казва да е вярно, за което също имам, може да се спори за някои от нещата, пък и нейната работа в края на краищата е да повишава приходите. Аз не виждам нито една мярка за повишаване на приходите. И ви казвам веднага няколко мерки, които ние от Левицата ще предложим. Данък свръхпечалба за няколко сектора, в които очевидно има картелни споразумения. Единият е банковия сектор, където 2020 година печалбите са 865 милиона лева. 2022 година уж криза, уж помощи за енергия им даваме да не умрат. И изведнъж тяхната печалба е тройно по-голяма, 2 милиарда и 100 милиона лева. Ето тях ще обложим с данък свръхпечалба. Тя също предлага облагане. След това имате, да, без да е ясно на кои сектори, колко и така нататък. Всички фирми без публичните предприятия. И защо всички фирми? Това няма смисъл. Значи облагате там, където има картели, там, където умишлено вдигат картел. Какво означава? Няколко фирми се събират и определят цените на целия пазар. Всъщност не всички. Той има формула, по която се взема печалбата от 2020-2021 и 2019-2020. Тоест ще обложим успешните фирми, които са направили. Да. Ама това е глупаво. Така не се прави.
Облагат се с данък свръхпечалба или тези, които по някакъв начин по стечение на обстоятелствата са получили свръхпечалба, както е с енергийните дружества и вече има такъв закон, или тези, които чрез картелни споразумения и чрез монопол са направили свръхпечалба. А не тези, които благодарение на това, представете си една IT фирма, която примерно е измислила, не знам, Google. И вие ще обложите сега заради това, че тя е успешна. Що? Няма логика в това нещо. Колко трябва да намерите тези сектори. Ние сме ги... Българска фирма да е измислила Google. Примерно, няма значение. Някаква софтуерна програма. Да. Ние сме идентифицирали фирмите, примерно от телекомуникационния сектор. На Viva.com печалбата е пораснала 60% 2021 спрямо 2020. Още не знаем 2022 какво е станало, защото не са излезли публично техните отчети. А 2023-та вдигнаха с 15% таксите на съществуващите договори, без да питат никой, понеже такава била инфлацията. Ето ви свръхпечалби. Да, но и това, което вие предлагате, може да постави в неравнопоставеност фирмите. Това, че в момента има данък... Мащаба, с който работи. В момента това, че има данък свръхпечалба в енергийния сектор в цяла Европа, не ги ли поставя в неравнопоставеност? Поставя ги. Само, че такава е ситуацията. Имаме и друга мерка. И тя е намаляване на компенсациите за енергия, защото в момента даваме на куцо и сакато, независимо дали е печелившо или не, независимо дали има нужда или не, независимо дали пести енергия или не, просто всеки над 200, до 200 лева плаща сам на мегават час, над 200 лева държавата го поема. И най-големият получател кой е, мислите? Лукойл Нефтохим. А ние се оплакваме, че Лукойл Нефтохим прави свръхпечалби и искаме да му вземем свръхпечалбата от бензина и дизела, ама в същото време те са най-големият получател на компенсация за енергия. Къде е логиката в това нещо? Може ли даването на тези компенсации да се обвърже с поемане на някакви ангажименти? Може, разбира се. Например, таван на наценките. Ето сега правителството се кани да въведе. Това е един от вариантите. Да има таван на наценките за тези, които получават компенсации. Защото, например, при хляба, те казаха, трябва да ни компенсирате, защото хляба ще поскъпне. Получиха компенсации, след което хляба поскъпна. И сега казват, ако ни ги отнемете, то ще стане 3 лева. И същата работа и с ресторантите. Да не би да намаляха цените, като им сложиха по-ниско ДДС. Те казаха, ами не, това ни компенсира за загубите от COVID-кризата. Сега ще им го върнат, тоест, според днешното изявление. Ами правилно ще им го върнат. Не може да имате помощи вечно и не може да имате намалено ДДС вечно. Онова беше заради COVID-кризата. Минаха 3 години. Не може, фирмите получават компенсации вече 2 години. За 2 години трябваше да въведат някакви, да оптимизират, да намалят потреблението на енергия, да инсталират фотоволтаици, нещо да правят. Тия помощи не може да са до безкрай. И не може да са за всички еднакви. Това е безсмислието им. Права ли е министър Велкова за това, че трябва да се търсят ресурси в данъчната политика? Връщането на ДДС за някои... Министър Велкова трябва да се вгледа в НАП, защото събираемостта по ДДС е много ниска. Сравнена с предни години има изоставане. ДДС е данъка, който дава от порядъка на може би 40% от всички приходи. И е абсолютно ключ. Няма никакво значение дали сте вдигнати събираемостта по митата, примерно, защото те са 2-3% от общите приходи. Това, което е важно, са два индикатора. Данък добавена стойност и акцизи. Всичко останало е с него и без него. Защо е ниска събираемостта? Какво е вашето обяснение? Защото НАП не работи добре. Защото няма мотивация, защото се сменяха един през друг. Защото обеща компенсация. Ако 100% беше... се изпълнят приходите, определен процент компенсация, ДМС на служителите, ако се надхвърлят, още по-голям. Аз говоря с служители на НАП, абсолютно демотивирани са. Ами те имаха Спецов, който си беше продал фирмата на малоимотно лице, за да избяга плащане на данък. Значи, вие имате шеф на данъчната администрация, който самия той е извършил някакви данъчно. То не е престъпление, защото закона не му го забранява, но е абсолютно неморално. И хората, те не са глупа и те го виждат това нещо. Те казват, ами шефовете, като правят тия неща, какво да правим ние? Сегашният директор на НАП 2004 година е арестуван и лежал 10 дни в ареста за една афера за едни обувки, които изнасят към Кипър. И тогава е изгонен от НАП 2004. Сега сме или 2004. Да, там някъде 2004. Така, това е преди близо 20 години. И мислите ли, че тези хора в НАП, гледайки тия неща, ще бъдат много мотивирани да работят? Не. Правилно ли действа правителството в опит да овладее инфлацията с таван на наценките на между 50 и 100 продукти, основни храни?
Според нас да. В Левицата разработваме вече закон за таван на наценката, пак в определени сектори, не продукти, а сектори, така както го имате в момента в лекарствата. Там имате наценка от 28% в аптеките. Много е важно какъв ще е процента на наценката, защото давам веднага един пример. В последния, понеже чух, че мислят за 10% или 15% да е наценката. В последния годишен финансов отчет на Била, България, пише, че тяхната наценка е 25,9%. Тоест, те купуват един продукт от доставчика за 100 лева и го продават с 25% и 26% по-скъпо. С тези 26% те трябва да покрият заплати, инвестиции, текущи разходи и така нататък. И в крайна сметка те отчитат 3,9% печалба. Тоест, ако вие от 26% автоматично намалите на 15%, те вече няма да са на 3,9% печалба, а ще бъдат на загуба. Нали така? Защото няма да им стигат тия 15%. Сега, разбира се, в счетоводството всеки може да манипулира и трябва да се провери счетоводството колко е вярно. Но това, което искам да кажа, е, че прекалено силно ограничаване на наценката може да ги доведе до загуба, което не е добре. Трябва да се обмисли, да се гледа във всеки сектор, има различни наценки, различна необходимост и не трябва да е еднакво за всички. Да, но някои казват, има пазар. По-добре е пазара да регулира. По принцип да, само че има ситуации, в които пазара не работи. И сега сме в такава ситуация. Когато имате инфлация, независимо, че правителството дава компенсации за електроенергия, уж тя беше виновна. Ето, от 1 януари 2023 увеличихме още повече компенсациите. Преди компенсирахме над 250 лева на мегават час, сега е над 200 лева. Някъде сте видели някой да е намалил цени? Аз не съм. А трябваше да ги намалят, защото още повече и компенсираме. Вятър. Всъщност, причината да растат печалбите на компаниите във всички сектори толкова много, до голяма степен е това, че държавата компенсира, а в същото време цените на продуктите растат. Аз чух предния ви гост, който каза, че имаме най-високия ръст на заплатите в Европейския съюз, 15 или 16%, само че инфлацията в храните е 26%. Дори и този ръст не може да покрие тази инфлация. Добре. Ще видим дали ще влезете в парламент и дали ще може да предложите всички тези решения. Как мислите, дали ще се сформира по-скоро дясноцентристко правителство или по-скоро ляво? Има ли шансове лявото? За съжаление, лявото е в криза, така че по-скоро не виждам. Зависи кое идентифицирате като ляво. Ако идентифицирате само нас и БСП, очевидно няма шансове. Не, имам предвид по-социални мерки. Въвеждане на по-социална политика. За мен единственият вариант да има изобщо правителство, да е някакво равно отдалечено от всички политически партии и до голяма степен да не е политизирано. Дали това ще стане, не знам. Много зависи кой ще е първи на изборите, кой ще получи първия мандат. Много зависи стратегически какво мислят партиите, защото сега се развива една конспиративна теория, как ГЕРБ не искат да спечелят, а искат да спечели ПП и Демократична България, за да могат те да подкрепят тяхно правителство без да влизат в него, за да могат да си спасят местните избори есента. Защото който сега влезе и управлява, особено в тази ситуация, както каза предстоящата за уволнение министърка на финансите пред фалит държава, всеки ще бере негативи. И на местните избори ще загуби и София, и Пловдив, и Варна. Така че не знам дали е вярна тази конспиративна теория, но е напълно възможно. Сега, вие написахте във Фейсбук, пишете много често, да. Кризата в регионалните американски банки започва да се прехвърля върху системни банки в САЩ и Европа. Чакат ни изключително сложни времена. Не можем да си позволим глупави политици. Да. Кои са глупави политици? И тези, които взимат грешни решения. Неинформирани решения, много често и поради това, че са калинки. Най-просто казвам. Попаднали на място, където не заслужават да бъдат. Надскочили стандарта си. Много такива има. Примери колкото искат. Фактът, че не работят всичките надзорни органи, примерно от типа на КЗК, КЗП и всичко останало, които също до голяма степен са причина за инфлацията, какво ви говори? Не искат да работят. Съгласни ли сте с метафората на Николай Василев? Луди пътници в
с луд пилот. Какво луди ще стане? Пътници с луд пилот. Да. Какво ще стане с този самолет? Едно време имаше, когато беше Горбачов в Съветския съюз тогава, бяха написали за перестройката, че самолет, който е излетял и не знае къде ще кацне. Общо взето и ние сме в тази ситуация. Така че да, по-скоро съм съгласен. Добре, и накрая пишете закон за Марица Исток. Да, закон за добива на въглища. Да. Добив на електроенергия от въглища. Какво ще пише в този закон? Ами ще бъде разписано плавното и максимално дълго продължаване на производството и негово намаляване, плавно само, че за да може тези 10 000 служители на Марица Исток в момента, плюс още около 100 000, които са в частни компании, обслужващи Марица Исток, с времето, излизайки в пенсия или намирайки си друга работа, по един плавен и нормален начин да продължат живот си. Защото... Да, но ние ако не предоговорим плана за възстановяване... Ми да отидете да го предоговарят. Какви ще бъдат отношенията му с тази закон? Може за мен е по-добре да загубим част от плана за възстановяване, отколкото да затворим Марица Исток. И това е въпрос и на национална сигурност. Единствено... Тоест, ние може с закон да се откажем от тези условия по плана за възстановяване? Ние можем да направим закон, както има закон в Германия, който е за спиране на производството до 38-ма година, плавно. Закон има в Чехия, в Полша, извинявам се, до 49-та година. Нашето задължение е до 50-та година да спрем производството с въглища. Никой не е казал, че трябва да е 26-та, както го пише, 30-та, 38-ма или която и да е. Това, че ние не сме се преборили да го удължим максимално, е наш проблем. И ние искаме сега, и аз с този закон, да решим този проблем. Защото ако затворим Марица Исток, първо ние нямаме никакво друго производство на електроенергия, което да е наше. Всичко останало зависи дали ще е ядрено гориво, дали ще е нещо друго. Зависи от международни пазари, борсови цени, нефт, петрол, газ и така нататък. Единственото, от което имаме, са тези лигнитни въглища. И Марица Исток. Две. Тоест теца, който работи с лигнитните въглища. Добре. Това е. Много ви благодаря, господин Кадиев. Вие сте водач в Стара Загора. Да, любите. Благодаря ви много за това участие. Благодаря и аз. Благодаря ви, че избрахте Денят на живо. Желая ви спокойна вечер. Останете с новините на Нова Нюс.